Дава се под наем чудесен, напълно обзаведен нов апартамент в Малинова долина. Сградата е ново строителство с акт за ползване от януари 2025 година, а обзавеждането е чисто ново и качествено. В апартамента не е живеено досега. Жилището се предлага за първи път и съчетава удобство, функционалност и модерно обзавеждане. Първото и най-важно нещо, когато избираме апартамент, е локацията. Този апартамент се намира в сърцето на един от най-търсените и динамично развиващи се райони в София, Малинова долина. Само на метри от Национална спортна академия и в непосредствена близост до Университета за национално и световно стопанство, което го прави идеален за студенти и преподаватели. При интерес може да се наеме и надземен гараж срещу допълнително заплащане. А сега, нека разгледаме самия апартамент. Влизайки, ще бъдете посрещнати от стилно и просторно антре, водещо към отворено пространство, обединяващо всекидневна, трапезария и кухненски бокс. Всекидневната е обзаведена с удобен Г-образен диван и елегантна холна маса, създаващи перфектна зона за релакс. Кухненският бокс е изключително функционален, оборудван с всички необходими електроуреди, голям хладилник, вградена фурна, микровълнова печка, съдомиялна машина и мивка. Шкафовете са с изчистен дизайн, комбиниращ бял гланц и дървесни акценти, които придават топлина и уют. До кухненския кът е разположена стилна кръгла маса за хранене с 4 стола, идеална за уютни вечери. Телевизорът е монтиран на стена с модерен ТВ шкаф и рафтове, предлагащи място за книги и декорация. Банята е завършена с висококачествени плочки в светли тонове, създаващи усещане за чистота и простор. Разполага с елегантна мивка с долен шкаф, огледало и душзона, оборудвана с модерен душ панел. В апартамента е помислено и за удобството с перални и сушилня, които са елегантно вградени в шкаф в коридора, спестявайки пространство и осигурявайки лесен достъп.